Здравейте хора, днеска ще правя ревю на оръжията си. Това е Вики Пики, а това е Виктор. Тя ще ми помага за оръжията. Така. Виктор е Вики, кой иска да снима, докато показвам. Оп. Само гледай да се виждам. Ще го качвам в YouTube, Значи, това е нещо като коса, трябваше да бъде. Утре ще го изостряме ето тук. Идеята му е да те хване така за врата, да затиснеш така врата, да дърпаш, докато не му се щупи гръбначния стълб. Или пък просто е така да нанасяш щети по корема, докато врагът не се предаде. Това е нож. Ножът ни здрав е. Тоест моя. Да, на Вики подарих и до. Както виждате ли? Остър, изостряне. Идеята му е нанасяте щети по корема, челото и главата. Докато врагът не получи достатъчно щети, за да се предаде. Това е мечът на Викито. Имаше камък, ама той падна. Дълъг мече. Удря се от далечен обект. Удря се така, так. Или може да го забудете директно в корема, за да може да нанесете максимален брой щети. Имам и още, ама не знам къде са. Добре, айде. Хора, това ще е всичко за този клип. Да, щитовете. Ето го щита. Слага се ето така. Идеята му е да удряте с него ето така, или просто да блоквате. Както виждате, това са... Ето това са следи от ногтите на кучето ми. Хубавщите. И последния. Този е вид щит, който е предназначен за модни ревюта, плюс това е готин. Но още не е изработен. Това ли е? Значи, хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за моя канал, дайте лайк на клипа и го споделете с приятели. Чао!